Здравейте, фенове на NOCPIX! Ние сме на щанда на NOCPIX IVA 2025, представител на фирмата Термоприбори БГ. За първ път имам удоволствие да покажем Lumi L35 с вграден далекомер. Това, което е интересно при него е, че имаме малко устройство, което е супер компактен размер, батерийки 18650, които са сменяеми. Идва в комплект с две. Фокус в предната страна, изключително лек, 384 грама. Виждате, че далекомера е скрит отдолу под лещата. По този начин може да измерваме дистанция от 1200 метра. Това, което е интересно при него е, че посредством новата система N-Link дава възможност на всеки един от приборите NOCPIX без далекомер да получава автоматична балистика до 1200 метра. По този начин имаме компактен, ултрамалък монополяр, както и прицел, без да се притесняваме, че балистиката ще ни липсва. Това в момента ще бъде бестселъра в ценовия клас, без алтернатива на световния пазар. Благодаря ви, очаквайте клипове на живо.